Здравейте, четящи! В днешното видео ще поговорим за последната книга, която прочетох, а именно Светилището от Янислава Вълкова, издава издателство Монт. Много благодаря на Книгите на България за изпратеното копие. Отдолу ще оставя линк към техния профил в Instagram, за да можете да го разгледате. Те се опитват и всъщност разпространяват българска литература. Това е една инициатива, която е много близко до мен, защото аз съм от хората, които смятат, че имаме много талантливи български автори, които заслужават тяхното творчество да бъде прочетено, така че адмирации за това. Надявам се все повече и повече автори да се включват в тази инициатива, както и четящи хора, и да разпространяваме българските книги. Признавам си, ако не бяха те да ми предложат тази книга, най-вероятно изобщо нямаше да знам за нейното съществуване. И това ще е един голям минус за мен, защото това е една много интересна история, която на мен лично ми допадна и смятам, че на много от вас също ще се хареса. Преминаваме направо към историята Светилището. Тук става въпрос за едно съкровище. Но не кое да е съкровище, а панагюрското съкровище. Представете си, ако всичко, което знаем до момента, или поне това, което сме чували, се окаже, че не е точно така. Ами ако това е само част от едно по-голямо съкровище, ако има още липсващи части от това съкровище и те се намират някъде на територията на страната, естествено, че ще има и хора, които ги търсят. Тук става въпрос именно за това нещо. В началото на книгата имаме едно убийство на иманяр, който очевидно е намерил нещо много ценно и се предполага, че това е изгубена част от панагюрското съкровище. Може да си представите какво предизвиква именно такъв случай. Всички органи на реда се захващат с решаването му, като естествено много важно значение е да се открие какво точно е намерил иманяра. Така се запознаваме с нашите главни герои Борис, Елена и партньора на Борис, Сашо. Бих казала, че те образуват една много силна група, която тръгва да разследва не само самото убийство, но и се опитват да намерят евентуално съкровището. И всъщност има ли изобщо такова? Това ще разберете след като прочетете книгата. Това, което аз мога да кажа като лично впечатление е, че книгата доста ми допадна. Имаше си своите плюсови и минуси, естествено, както абсолютно всяка книга. За мен най-големия плюс бяха героите, защото те са уникални. Смятам, че авторката, въпреки краткостта на книгата, която е 200 страници някъде, е успяла много добре да развие тези герои. Те са толкова различни един от друг, но същевременно много добре си пасват по характери и още в самото начало усещаме една топлина и една връзка между тях тримата, като това е много важно, поне според мен, защото в крайна сметка ние четем и съпреживяваме тази история през техния поглед, така че е много важно това да се случи. От друга страна, имаме съкровище, имаме и некое да е, пак казвам, панагюрското съкровище. Това беше изключително интересно. Тук стават много исторически факти, които може би не всички знаят, така че ще бъде интересно за много от вас. Другият елемент, който може би очаквах повече от него, беше самото търсене на съкровището. Очаквах, че ще имаме повече тайни, мистерии, повече перипетии, през които да преминават героите, докато открият това, което откриват. Няма да кажа точно какво е. Може би това беше единственото нещо, което си казах. Исках да има повече точно от тези моменти на самото търсене. Но въпреки това се дава добро обяснение защо историята се развива по начина, по който се развива, така че аз бях доволна. Другото нещо, което ми направи впечатление, са различните сюжетни линии, които в даден момент се преплитат една в друга. На мен, естествено, най-интересно ми беше да проследя Елена, Борис и Сашо. Макар че смятам, че другите сюжетни линии също си имаха своята важност и допринасяха по някакъв начин за развитието на историята. И горе-долу мисля, че това е, което ще кажа за книгата. Много ми хареса.
Нямам търпение сега да разбера повече за авторката, евентуално за нейни бъдещи проекти. Според мен би било много интересно, ако се направи още една книга, може би със същите герои, защото имат много голям потенциал като групичка. Точно тези трима герои, които да разследват различни, дали ще са престъпления или ще търсят и други съкровища, но определено има много потенциал точно в тези герои, поне аз така го виждам. Другото нещо, което смятам, че ще заинтригува много от вас, е самата тема за иманярството и търсенето на съкровища, защото дори в момента има такива хора в България, които търсят, някои намират различни артефакти и предмети, които са ценни за нашата история, но пък те биват изнесени извън страната. Тук засягаме много тази тема за тези хора, които препродават и изнасят ценни артефакти извън страната. Така че това беше другият елемент, който много ми хареса. И най-важното, всичко е описано много истински. Тоест, четейки историята, вие влизате не просто в нея, но си давате сметка, че наистина е възможно нещата и в реалния живот да се случват точно по този начин. И приключвам с ревюто на тази книга. Ако някой е чел книгата, ще ми бъде интересно какво е вашето мнение. И това е за сега. Ще се видим в следващото видео.